Извините, Лиза. Ну что? Давай, давай, давай. Крис, ты Эй, Чиле. И дами и господа, това е пешкия клуб! Това е майка гърл! Аме, кай честно! Абе, Чиле, я спи ти нагоре! Кой ще ти легна за мен? Тук е тега. Там му чуш кап от мене мога да си си помета. Next level claustrophobia. Добър. Върна ми от дълзито.